военна агресия към Украина е в студиото. Здравейте, професоре. Добро утро. Да започнем наистина с вашето мнение. Как си го обяснявате тази рокада, която Владимир Путин осъществи и назначаването на Андрей Белоусов, смяната на Сергей Шойгу? Шойгу е правилното ударение, между другото, на име. Шойгу, да. Ами вижте какво, Шойгу отдавна е любимец на Путин и не виждам нещо особено, нали, за смяната. Освен, че просто той много се заседя като министър на отбраната дълго време и понесе големи критики относно стратегията и тактика на войната. Той е строителен инженер, между другото, по образование, нали така? Да, да, да. И е, как беше, Тувин? Тувин, по народност. Тувин. Ами там руснаци няма. Майка му е рускиня, но както иде, новия министър на отбраната пък е икономист. Той е от 2020 е вице-премьер, разбира се, в санкционния списък на западните държави. Преди това е бил директор на финансово-икономическия отдел на премиера. Да. Що за промени са просто това? Шойгу, между другото, не е бил дори в казарма, което беше приемано доста негативно от руските военни. За Путин е важно да има човек, който да го слуша. Не е, че Шойгу не го слушаше. Но там всичко решава Герасимов, генералния щаб. Первоначално той понесе някакво такова наказание, обаче го върнаха, защото той наистина си стратег и професионалист. Това трябва да го признаем и дори генерал Залужа това го признаваше. А тая рокада нищо не променя от гледна точка на политиката, която става по отношение към Украина. Това е продължение на инвазията на Русия срещу Украина в течение на последните две години. Промяна на направлението на контраофанзивата на руснаците към Харков, към моя родния град, свързана с това, че, по мое мнение, това е опитът да се отвлекат основните сили на Украина от донбаското направление, където те целят и целта на Путин да превземе Донбас и да каже, аз изпълнях задачата, освободих народа на Донбас. Така че не виждам тук, може би този месец и другия ще бъдат критични за ситуацията, защото с тези сили, които Русия ги има 25-30 хиляди войници, те Харков няма да го превземат. Значит, наступлението беше по целия фронт с цел да видят къде е слабата част на фронта, да се насочат и да ударят там. Ние, за съжаление, отстъпихме. Още 6 села са превзети от руснаците. Това е Стрелече. Това не е далеч от Харков по пътя, значит, към руската граница. Просто това, което, нали, много добре го познавам и Липци, и съм бил там няколко пъти. В Стрелече, между най-големия дом за тя, за психично болни. Да, болните. Сега, тъй като направлението от тази нощ е и по посока на град Вовчанск, да, който е съвсем близко до Харков, нали така? Той... кажете ми тази стратегия, защото едно от обясненията за тези нападения е едно, че руснаците искат да отклонят украински сили, за да, за да ослабят една от задачите. Да. Другото е, че се опитват да създадат буферна зона, за да се прекратят атаките по руска територия. Видяхме вчера едни кадри, които руските медии твърдят, ударен жилищен блок в Белгород. В Белгород, да, където руските медии твърдят, че е дело на украинската армия. Няма потвърждение за това авторство, но как се отнасяте към това? Това ли е причината наистина? Създаването на буферна зона? Да, това го каза Путин още преди, може би, една година, за необходимостта за създаване на така наречена санитарна зона. Аз нарочно не казвам санитарна зона, защото това е с друга конотация. Да, разбирам. Но просто цитирам източника. Така че една от задачи да се създаде тази буферната зона, да, но ако украинците наистина получат, а вече започнаха да получат, знам, че първите системи HIMARS вече пристигнаха, и които са за обсег 300 км, това няма да реши проблема за руснаците и ще продължаваме да ги бомбардираме не само Белгород, но и другите градове, включвайки и Минск, което пропагандистите плашат Лукашенко, че и те са под целта на украинските военни сили, потиква ги към активното участие в войната от страна на Беларусь. Но колхозният маршал си знае работа, той не върза.
Да, това е добро име за Лукашенко. Сега кмета на Харков Игор Терехов каза, че за тази ескалация на нападенията над Харков се крие желание на руснаците да принудят украинските жители да напуснат града. Сега, в началото на войната, си спомням, това е 2 милиона град, нали така? 1,800. Добре, 1,800. Броя на жителите в началото на войната, когато фронтовата линия беше стигнала един квартал, как се казваше... Салтовка. Да. Околовръсния път. Да, точно. Фронтовата линия е била в квартала, населението е спаднало до 300 хиляди. Сега обаче видях, че Харков хората се връщат вече там и населението е стигнало над 1 милион и 300 хиляди. Отново се е възвърнал. Значи... Това ли е всъщност причината? Правилно ли смята Игор Терехов кмет? Игор Терехов аз го познавам лично. Той още беше предприемател, когато аз работех в кметството. И сме пътували с него и в Америка, и в Финландия, и така нататък. Честно казано, аз не очаквах, че той ще се прояви така смело. И много от харковчаните сега го оценяват по достоинство. Той си остана на мястото, организира цяло. Аз това ме впечатли. Бях два пъти в Харков за последното време. Бързо възстановяване на това, което... Аз специално обиколих много от районите да видя. Авиационния институт, където съм работил 20 години, възстановено, направено, независимо, че 200 бомби, 200 ракети или снаряди по-точно, сега му удалъж, са паднали. Специално направих една екскурзия, като не бивш преподавател. Така. Но мисълта ми, че наистина една целта, една от целта на Руснаците, за да се създаде паника, хората започнат да бягат. Има, наистина останаха 350 хиляди, в том числе и аз бях избягал. Обаче започнаха да се връщат 2023 година. Станаха 850 хиляди между 1 милион и 200 в този. Никой няма да каже точно колко. Но около 1 милион се върнаха. И сега задачата пак да ги накарат да създадат паника. Но това, което ми направи впечатление, аз се върнах преди 2 седмици от Харков. Няма тази паника. И аз просто останах впечатлен на това. Да, тревоги. Просто се получи така, може се появи. Аз то пристигнах и започнаха всеки ден да бомбардират. И до ден днешен. Аз заминах оттам, попаднах под атаките в Одеса, когато чаках автобуса. Просто един дрон го видях как го сби, една ракета го удари. Но това е ужасно. И наистина руснаците се опитват сега мащабно да въздействат. Така че май-юни го очаквам като много интензивен конфликт, действия военни, да, на нашия фронт. Всъщност в Харков имаше ескалация на ударите. Руснаците унищожиха три са електроцентралите в Харков. Нали? Да. Така, сега казвате преди две седмици сте се върнали, но предполагам, че поддържате комуникация постоянно с ваши приятели, роднини в Харков. Какво разказвате? Колко пъти спира ток? Как текат учебните занятия? Видях, че отново в бункери се провеждат уроците на децата. За децата да, и то не е на всички. Там, където има възможност, при нас, нали, създадена първото училище подземно в света, в системата на метрото. И така наречените около 200 класни стаи в метрото са направени за учениците. Относно висшите учебни заведения. Аз, нали, съм професор Харковски университет. Водим занятието онлайн. Само. Даже днеска в 12 часа имаме съвещание на завещ катедри относно сесията, как да я правим. Пак ще е онлайн, разбира се, в системата на Moodle, но обсъжда се въпроса за западна, централна и западна, там да се прави офлайн. Там все пак няма такива интенсивни обстрели, като в Харков. Така че Харков ще бъде под тая система още най-малко една година. Най-големият проблем е, всъщност, украинците в Харков свикнаха ли с войната, за съжаление, да, и с бомбардировките? За съжаление, да. Аз ми направих впечатление, че отидах на една среща в едно кафене, където обикновено се виждаме, и то в център на града. Там аз седнам и то започна да сирената, и аз започна да така да търся да къде да ходим. Кажа спокойно. Въобще не реагира. И към добрия, ама каза, виж какво, понякога, понеже Харков е близко до границата. 25, 40, средно 50, да, км. Еми, ракетата идва по-бързо, отколкото сигнала на тревогата.
понякога тревогата на сигнал закъснява, вече като ракетата паднала. И то, в смисъл, постоянно стрелят и тия се казват властите, ама сидете в укрития да си в бомбоубежище, ти трябва да седиш цял ден. Аз специално обиколих няколко бомбоубежища около моя блок, слава Богу, жив, здрав, здрав блока. И ми там няма нищо. Освен има ток и една пейка. Нито вода, нито нищо. Те не са приготвени, макар че написано убежище. Първите дни се криехме в метрото. То беше 150 хиляди хора беше за тях, защото имаше медицинско обслужване, дори там и артисти, деца постоянно, особено през нощта. Сега не. Метрото работи, транспорта работи, не е така редовно, но всичко е безплатно в Харков. Аз даже се очудех, че до сега държат, макар че много тежко икономическо положение, но Терехов казва не, докато не се свърши войната, ще го продължим. Помощта дойде ли, защото се чакаше много американския конгрес да гласува тази дълго очаквана 60 милиарда на помощ. Казахте, че ракетите са пристигнали в Харков, обаче очаквали се скоро нови боеприпаси да... Ами вече се говори, че и снарядите ще дойдат. Америка има 4 милиона половина снаряди, които не трябват на нас. Дано да дадат част от тях, пак ще е помощ. Първите самолети F-16 пристигнаха вече. Първите 4, ако не се лъжа. И те започнаха да контролират въздушното пространство, поне в приграничните райони. Това, което казахте за Харков, за енергетическа система, за съжаление, тока го отключат по 6-7-8 часа. Си има график определен, който не винаги се спазва, но все пак. Аз, например, не знам, утре имам лекция, ще я имам или няма ли да имам. Ще излязат моите студенти на връзка или няма. Част излиза, част не. Така че живеем в тази ситуация и което се обърнахме за помощ и обещаха. Понеже нашите теплоцентрали не работят и при следващата зима и очакваме, ще останем безпарно. Затова нашите градове побратимени, Нюрнберг, Лил, Болония, Цинценати, дават ни така наречени мобилни електростанции, за които да поддържат някакъв режим топло за Харков, иначе ще замръзне. Добре, благодаря. Какво да си пожелаем? Все пак, колкото може по-бързо този кошмар да приключи. Дано, защото очакваме да се върнем. Благодаря. Това беше професор Михаил Станчев. Ние оставаме на международна тема.